Господин Пенев, първо честито, как оценявате наградата, която получихте по случай вашият юбилей от Министерството на отбраната? Еми, смятам, че Министерството на отбраната, министърът, неговите хора, които са в служба, следят и спорта, те са спортни хора, не са само отговорност да имат в войната, в командването. Обичат спорта. Моята история е много добре позната и като офицер и футболист в ЦСКА, в Локомотив София. Смятам, че това е един добър жест към мен, а и всички други останали, и мои колеги, и други генерали, министри. Това са едни от истинските награди. Значи, имало е живот и преди нас, и след нас ще има живот. Вчера направихте... Горе да, ракети да се бият, но долу да не падаме долу. Вчера празнувахте своят 75 годишен юбилей, а вашият любим клуб ви зарадва с отлична игра на ЦСКА и класиране на второ място и съответно за Европа. Как бихте коментирали ситуацията изобщо с краят на шампионата в българския футбол и тези сътресения, които станаха? Това е... Много трябва да коментираме. Повече от час трябва да коментираме за цялата и да правим анализ за цялото първенство. Трябва да ме по-кротки. Накрая вече се усмихнаха феновете на ЦСКА, но жалкото е, че от друга страна, от другите отбори, софийските, не се получи това, което и заслужаваха, за да се вдигне като цяло нашето футболно първенство. Не цитирам умишлено имената, но виждате, че там нещата трябва да се оправят. На закрити врати беше матча. Изгледах го. Последните 5 минути тръгнах, защото доста фенове отвън ме чакаха, а пък и времето беше късно. В махалата не можах да се видим с мои комши и приятели, да ги черпа по едно 15 грама. От министъра на отбраната получихте символично една пушка за подарък. Готови ли сте с нея вече? Взели ли сте мерника на новите български футболни звезди? Избрали ли сте ги? Бе, те без пушка се плашат. Ако им покажа пушката, те ще избягат далече. Не може да ги върнем на тренировки. Какви са тия въпроси? Трябва да гледаме малко по-космически нещата, дега. Отскок нагоре, отскок подобрене на игрите. Много неща може да коментираме за нашия футбол. Жалко, че последните 10 години трябва да се търси по-добра организация. Нямам предвид предишно ръководство, сегашното, но постоянно сме на телевизията по Европа. А все още трябва да пречупиме младеща, училищата да има първенство, да има републикански първенства, а не само да гледаме първите отбори. Никой няма против отношение чужденците, както и наши спортисти отиват, но трябва подбора, малко менеджери ли се казват, заместни треньори ли, трябва малко по-внимателно да гледат хората, които идват, и да бъдат готови, не да ги чакаме нашето първенство 2 месеца, 3, той след 2 месеца е готов. За кой е готов? За закриване на първенството ли? За титла ли? Гол масито да му дадем купа ли? Той има един гол. Много неща може да коментираме, а вие сте по-млади от журналистите и трябва да прекъсваме.